Здравейте, фишинг маняци! Здравейте, приятели! Днес е 21 февруари и както може би повечето от вас са видели в началото на клипа, се намираме на магазин Малко Шарково. Да, минахме през магазина на язовир Малко Шарково. Новина е, че сме на вода, тъй като от много дни не сме влизали за риба, тъй като имаше много валежи, отново пълни язовири и смисъла да ходим, то ние може да ходим само сълта и неделя в момента и то се валеше, така че не ставаше, че и сняг имаше. И така, на вода сме днес, сами сме в язовира, няма никой. Още ни колеги влизат. Смятаме си тролим днес, мързеливото отново, да пробваме някои нови примамки, да видим, че има ли някакво раздвижване на рибите. Колко е водата, Теодосе? 4,6. Водата е 4,6 градуса. Имали сме успехи на по-малко топла вода тук, на този язовир. Така че, както виждате, нивото е изключително високо, което е радостно, ще има вода за язовира и за нас рибарите ще мога да му се кефим. Лятото няма да има проблем с водата. Доста се е дигнал. От въздушните снимки също се виждат хубаво. И така, ще пробваме. Пуснали сме тук 3 дворици в момента във водата с нови примамки, да видим ще успеем ли да разловим някой или няма да успеем. И така, за сега това е положението. Хладничко е, все още, сутрин си е 0 градуса като идвате. Все пак си е зима, нали? 0 градуса, но в течение на така на сутринта се вдига малко температурата. Така че се надявам вече по обяд да е по-топличко. Това е за сега. Доската коя да тегля? Средната? Средната е. Теодоската ще щупи капото е! Всички ще го щупим капото е! Моята още е вътре. Точно когато си мислихме, че днеска ще бъдем капо, да видим каква риба е хванал Теодоси. На кой воблер си, Тедо? Рапава... Шадрап. Ей, тоя рапава шадрап, последните пъти много работи, бе. Знаех се, че трябва да го пусна. Така, бяла рибка. Зимен тролинг, рапава шадрап. Да ти дам кука. Ето я. Епа. Мерна бяла, да. Я. Покажи. Браво. Покажи на тези хора. Покажи на тези хора зимен тролинг на шадрап, която гази 4,5. Ой, рибки. Готина е. Хусел шо. Гоша драпчето. Сега, рибата е мирна риба. Не сме я пуснали, прибрали сме я. Някакво са правим на света вода и напита. А, предния път пуснахме штуки. Но тази риба ще я приберем. Сега, аз ще сложа този синия шадрап. Явно гази както трябва. И така. Еми... Печелившата комбинация. Двуделен за сом с двуделен за бяла риба. Защото принципно съм забелявал, че този шадрап си лови... Той си лови бели риби. Значи и на Ивайловград, и на Жребчево, и тук, и на Цонево,
насякъде тая рапава си лови бели риби във всичките ръвнови, но сега то синя не съм го слагал, то синя ловил ли? А, то си ловил бе. Как бе? На Ивайлов град бе. Скъса ли го шадрапа? Ми я скъсах младет, хванахме на жребчо. Еми, значи трябва да се купува пак, че останахме с два шадрапа. Има текучество. Шадрапа вади и сомчета. Вади ли сомчета? Вади до 9 кг, поне само пробва. На 9 си го пробва. Малко... Светлина в тунела. Малко светлина в тунела, бе. Днеска цял ден. На колко метра си го пуснал? 50. 50 метра разходи. 4,5. Много ху, пускаме го. Аз бях с другата рапава. Се надявах там да има успех, обаче явно добре гази. Където трябва. Ма ти ги видя на сонара тия риби, бе. Ти ги видя, каза, тука има, където трябва са. Интересното е, че не бяха май пасажи, нали? Не. Не бяха пасажи, така като на костур, като на мирна риба, ми си бяха, как да го кажем, точно като за бяла. Ще направим явно тук, да. И така... 21 февруари. Малко шарко, изпече слънцето, сутринта нямаше слънце. Беше голям студ. Обаче сега изпече малко стопли, малко стопли. Водата колко градуса? 5,6. Ние влезахме на 4,6. Ние влезнахме на 4,6. Значи цял градус се е дигнала за няколко часа. Добре, продължаваме напред. Откачи се. Откачи се. Развива аванс, обаче се откачи. Да. На предаторчето. А? Коле, коле. Голям бял. Голяма бяла коле и сигурно идва, сега ще видим. То може от воблера да е, да ти кажа. Коле на предатор. Ама се закачиха. Ето я. Ето я. На колето предаторчето. Няма лъжа. Гледайте какво става. Чакай. Служи тук. Ето я, страхотна е рибата. Ну ето е. Я да го видим. Ето го воблера. Коле, ти ще кажеш как се казва. Забравих му на то името. Чудна. Чудесна е. Ето. На... Няма лъжа. На предатор. Аз ви казвам, че воблерите ловят страшно много. И бели риби, сомските воблери. Колегата, дето каза, хванете и някъде другаде. Да. А, не, не. За колегата, който каза на една от снимките за воблерите, хванете някъде другаде, освен от един друг определен язовир. Значи тия воблери ловят навсякъде. Това е просто истината. Ловят се. Специално неговите воблери, ние риби имаме навсякъде. На риба. Голяма. Голяма ли? А? Навивам. На Deep Tail Denser. Намали малко. Бяла. При това хубава бяла. Хубава бяла риба. Браво ти е до. Зимен тролинг. Браво. Калибър. Калибър бе, 2 кила. Горе, долу. Не, двойки са, бе. Двойки са. Ако искаш да ги измерим... А? Що? Ето е. Хубава лапнала рапалката. Чудесно.
Е, Deep Tail Dancer, класиката в жанра, да. Дай да измерим, бе. Хайде. Да, защото един калибър. Така. Къде? Е, тука. Кило и 600. Ай, кило 590, няма 2 кило, 2 килограма, добре. Съгласен съм, но те и такива са, едната е малко по-голяма. Айде. Доси днеска 3 риби, аз съм капо за сега. Какво ще кажеш? Значи харесва ти ги, така ми ти е майсторче, майсторче. Друг път капо, майсторче. Нещо си парил свещите ми се струва в църквата с нощи, с Никито си ги полили работите. Палили сте там по някой друга свещица. Палихме ароматни свещи. Ароматни свещи. Ху. Три хуи риби. Наистина са хуи. Явно след обяда реши да се отпушва риболова, обаче искаше слънце. Иска си слънце. Бялата риба... Много мътна. Повтори. Много е мътна. Водата иска малко слънце да плъви надолу. Иска, да. Иска да се вижда. Интересното, хващаме ги по кой метър? По 18-тия. По 18-тия до 10-тия скорост 37-38. Бавничко. Т.е. защото е по-мудна, може би. В това време на годината. 37-38. Малко по-за сом, по принцип. Не, че не искаме да хванем сом. Много не искаме. Да покажем зимен сом. Да, зимен сом. Надявам се другата седмица, евентуално на Ивайловград, да направим някой ранно пролетен сом. Но това е в сферата на хипотезите за сега. Докато не отидем, не знам. Но това е. Водата наистина е много мътна. Кафяв цвят. Няма много бокулци, принципно. Няма много треви. Ние друг път доста повече бокулки имало язовира. Обаче това е. Мътна е водата. Искаше да проби слънце. Сутринта нямаше един удар. Един удар нямаше. Целият язовир го претролихме. Обаче ето. Тук просто оцелихме правилния тигел. Тигел, така наречен. Правилният тигел. На булеварна малко Шарко. И така. Значи сутринта се питахме къде са тия бели риби в малко Шарко. Еми тука са си. Тука са си белите риби, искат си настояване и така. И настояване. Идвате, пробвате, нищо не хващате 5 пъти, на 6-тия път хващате нещо. И така. Общо взето. Добре се получи. Аз завалечето, обаче още не съм хванал риба. Играя го твърде само оператор. Имам удари, ама... И трева имам, да. Имам една хваната. Две треви. Две тревички. Няколко удара, може би, бяха си на риби. Едното с аванса си беше риба. Имам го и снимано. И така. Ще понастояваме още малко. Защото вече късния следобед вече ще става и време си е да си ходим. Пишем го в графа успешни риболови, зимен тролинг на малко Шарково.